където асфалта става много хлъзгав и какво се случи с Зенере. Той се прости с идеята за добро класиране, като при този удар е разбил цялата дясна страна на своята предница, но стигна до финала въпреки всичко. Действително е един човек, завоювал 2 световни титли, макар и в група N. Видяхте как бързо успя да се оправи, но Галденмайстер не успя и ентусиазираната публика успя да го изправи на колела. Той все още продължава. В първи момент колата му не запали. Той все още продължава и се движи доста добре в класирането. Със сигурност този дъжд развали нещата. Балдиков успя също да мине само с уплаха на това място. Загуби ценно време, но в крайна сметка премина невредим. Също добре, но виждате, Потапов стигна до тук, след това ще продължи, но няма да достигне до финала. Явно е получил някакъв сериозен дефект. Ето още веднъж на повторение по какъв начин Потапов изпусна този завой. За сметка на това, пък Бедини, виждате, мина просто на сантиметри от нашата камера и от нашата кола. Добре, че оператора Иван Ненков има здрави нерви. На следващата отсечка Стара река, Балдиков отново бе най-бърз. Потапов плътно зад него, Халдани и изостава на 5 секунди, Авчи със същото време, Фиорио на 8. Ясен Попов е с 6-то време, Митко Илиев 8, Стефан Георгиев 11, Стоян Колев 12. Аз ви казах за лошото време днес, че то на практика може да направи така, да изравни силите. Фиорио продължава с преднина само 4 секунди пред Потапов, но Фиорио поне демонстрира, особено тук, че е майстор от световна класа. По-нататък Калдини изостава с 47 секунди, Балдиков на 51.